Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Станко Томов и се намирам в компанията на дуото Daisy Crazy. Здравейте, вие сте едно сравнително ново дуо за българската сцена, но също време от много отдавна се занимавате с музика. Доколкото знам, сте обиколили доста страни. По този повод може ли да кажем нещо интересно през всичките дестинации, в които сте минали? Да, така е. Били сме на много места, почти на всички континенти. Последното ни преживяване беше в Гренландия, където много е интересно на хората какъв е стандарта. Мога да ви кажа за сравнение, че една маруля най-обикновена струва 17 български лева и да речем краставиците не се продават на кило никога, винаги под бройка, и когато им кажем, че тук си купуваме чушките и краставици на килограм, те просто изумяват, не могат да си го представят, защото примерно 1 килограм може да се получи в труда на 30-40 лева от краставици. Общо взето сме щастливи с магазините, всичко за 1 лев. А добре, освен Гренландия, доколкото знам, вие сте посещавали абсолютно всички континенти, може би без Австралия, но имам преди Азия, Африка. Да, в Африка сме били на много острови, включително в Кения, Занзибар, по и други държави, Мадагаскар. Мадагаскар, Сейшелите, остров Маврици, Реюнион, общо взето... За Азия да кажем нещо. Точки. За Азия бяхме в Южна Корея. Свирихме в един голям Дисниленд в Дего, което е втория по големина град. Близкото сте обиколили толкова континенти и държави, може ли да кажем къде се чувствате най-удобно и най-удома си, естествено след България? Ами за разлика от момчетата, те се чувстват навсякъде добре, мен си ми е най-добре тук, когато съм. Обаче да речем, когато видя в Индийския океан е един кит, който е полумъртъв и едни акули го гризят, и ни в същото време ни очаква буря на кораб. Бяхме на един кораб, който 3 дена ни гори бурята, и ние чакахме тия същите акули, които сме видели да яде кита, да ядат и нас. Е просто наистина яко преживяване. Вие подготвяте, доколкото знам, доста нови авторски парчета. Да, ние ги подготвяме и се надявам скоро време всичките да видят бял свят във вида, в който ги виждаме ние. Какво може да кажем за тези парчета, колко на брой горе-долу да очаква публиката и дали евентуално това ще бъде обединено в един диск? Ами някъде между 10 и 12 парчета замислиме да бъде. Въпросът е да видим кои ще останат и дали ще добавиме и още, защото ние по принцип имаме идеи. Въпросът е, че единственото нещо, което ни възпрепятства, е, че ги реализираме успоредно с нашата работа. Смисъл такъв, че пътуваме, свириме, записваме, тук се прибираме, мастерираме, пак записваме и така. А предвид всички тези екзотични дестинации, дали вече знаете коя е следващата, която ви предстои? Ами да, следващия месец ще се върнем за 3 месеца пак в Гренландия и там се надяваме да измислим още хубави парчета, защото има много какво да ни вдъхнови там. Ние също ви го пожелаваме, така че успешни записи от нас, а вие от своя страна пък продължавайте да гледате Music Space, за да видите кога всички тези парчета ще бъдат реализирани.